никога не съм харесвала големите градове. Когато живях една година в Лондон, по-скоро се потисквах от много бързия ритъм на живот. В Драгичево попаднах случайно. Имах тази къща като вила и идвах през уикенд, през два, да си почивам, да си отдъхна от София. И всъщност, когато кандидатствах в Заедно в час, разбрах, че селското училище е кандидатствано да стане партньор на програмата. И цяло лято, докато ме обучаваха, минавах покрай училището и се си мечтаях, леле, колко ще е яко да преподавам в това училище. И всъщност, когато разбрах това, аз помолих екипа, когато избират кого да изпратят в това училище, да имат предвид мен. Дойдоха от екипа и ми казаха: Тони, отиваш в село Драгичево. Когато счетоводителката на училището дойде с документите, за да ги подписвам, и много притеснено ме попита тихо: а ти имаш ли специална причина да станеш учител? Ама ти с това образование можеш да работиш, какво ли не? Сигурна ли си, че няма някаква друга причина? И аз просто ви казах, че това ми носи радост в момента и го намирам за смислено. Въпреки че село Драгичево се намира едновременно много близо до столицата и до град Перник, то до някаква степен е изолирано, защото децата не познават добре София, те се притесняват от София и това съответно се отразява на тяхното решение в 7-ми клас, къде да кандидатстват. То миналата година успях да подготвя две ученички от 7-ми клас да се явят в НГДЕК на приемния изпит по история. Те на няколко пъти се опитаха да се откажат. Още на първо класиране влезнаха в паралелките, в които искат. И този успех, който не беше се случвало така доста погледнато назад в историята и преди мен, мисля, че беше тази мотивация да заобичат един предмет като историята и постигнах ми резултат. По време на втората година с директорката вече имахме доста по-близки отношения, разбирахме се от половин дума, работихме по различни проекти, по национални програми и заяви, че има желание аз да остана. И на мене ми трябват хора, които да могат във всяка една област да се справят. Една от тях беше Антония Горянова, която винаги откликваше на всяка една моя молба. Аз имам колега, която много се притесняваше от това да използва новите технологии, да използва електронни учебници, интерактивна дъска. И показахме една платформа, на която може да разработи тест. И тя всъщност от човек, който беше консервативен в това отношение и отричаше новите технологии с лафа, аз щом съм се учила така, значи тези деца могат да се учат така, всъщност се зариби. Когато в началото на учебната година трябваше да решим оставаме или на електронен, или на хартиен, всички категорично казаха, с Тони ще се справим, преминаваме само на електронния дневник. Тя не обича консервативното мислене, давайте ние тук да си влизаме в класните стаи, да си пеем урочицата и до там да се ограничаваме. Тя много иска да има някакво действие, да се вижда, че нали, учениците са въвлечени в нещо, което е активно и непрекъснато предлага такива възможности. Стила, който тя наложи и работата ѝ просто я изградиха като един настоящ учител.